Здравей, светла душа! Днес аз отново съм тук с теб, за да направим заедно тази медитация за пускане на емоционални зависимости. Намери удобно място за себе си. Можеш да легнеш, можеш да седнеш. Заеми такова място, което да бъде удобно за теб. И така, че тялото ти да е отпуснато, но нека гръбнакът да бъде прав, за да може енергията да тече свободно. Когато си готов, когато си се настанил удобно, затвори очи. Поеми бавно въздух и издишай. И още веднъж направи дълбоко вдишване през носа и спокойно издишване през устата. Сега позволи на твоето тяло да се отпусне. Отпусни челото, отпусни бузите, отпусни челюстта, отпусни раменете и пусни всяко напрежение надолу по своето тяло, към гърдите, към корема, към краката. Сега насочи своето внимание към сърцето си. Представи си, че в областта на сърцето ти има меко, топло сияние, светлина на спокойствие и любов. Понякога ние се превързваме към хора, към ситуации, към спомени и тези връзки могат да станат тежки за нас. Те могат да задържат нашата енергия. Днес, тук и сега, ти позволи на себе си да пуснеш това, което вече не ти служи. Представи си, че пред теб стои човекът или ситуацията, към която усещаш някаква емоционална зависимост. Просто наблюдавай. Без обвинения, без съпротива. Сега си представи финна енергийна нишка между твоето сърце и тази връзка. Тази нишка е била част от твоят път, но сега вече е време да се освободиш от нея
и да се върнеш в собствената свобода. Поеми дълбоко въздух и докато издишваш, се кажи на ум: освобождавам те, освобождавам и себе си. Виж как книжката започва да се разтваря в светлината. Не я късаш със сила. Тя просто се освобождава и се разтваря в светлината. Позволи на тази енергия да се върне обратно към теб. Чиста, спокойна и свободна. И сега кажи тихо и нежно в себе си: аз съм цялостен човек. Моята стойност не зависи от никого. Аз избирам любов, свобода и вътрешен мир. Почувствай лекотата в сърцето си. Мястото, което се освободи, сега се изпълва със светлина. Поеми бавно въздух и издишай. Отново вдишай и издишай. Сега започни леко да усещаш тялото си. Ръцете, краката, рамената, главата. Разтъркай леко пръстите на краката и пръстите на ръцете. И когато си готов, бавно отвори очи. Сега вече ти си свободен. Сега вече ти си в мир със себе си. С любов и благодарност.